комисион. И като направиш добра сделка, с хубав комисион, радваш ли се? Радвам се. Като сключиш добра сделка. Да. Сега добра ли си сключила? Това ми е въпрос. Не. Би ли сменила кутията? Номер 5 за номер 8? Не. Сигурно ли си? Убедена си. Тогава защо остави номер 8? Защото ми е рождена дата. Добре, като не я взимаш при тебе номер 8. Не я взимам, но искам да си я гледам. Да си я гледаш? Да си я гледам. Гледай си едно хубаво число. Това е вечността. Осмицата. Непрекъснатата линия. Нямаше да има сделка. Нямаше да има сделка. Категорично. Категорично. Супер къси бандерола. Това е твоя късмет. Там е твоята рождена дата. Защо не я смени? Защо? Още в началото ти даде 3 пъти смяна. 3 пъти смяна. И кутия номер 10 можеш да вземеш 2500 лева. И кутия номер 8 можеш да вземеш... Защото иска да играе с тая кутия. Сигурно си, че искаше да играеш с тази кутия и с никоя друга. Да. Това е единствената кутия. Да. Еми, като искаш да играеш тази кутия, що не игра до край? Така е било писано. Не е било писано. Щеше да бъде писано, ако в тази кутия имаше 10 стотинки. И ти твърдо си вярва, че в нея има пари и си отказвала всяка една оферта на банката, само и само да изкараш до края с тази кутия. Тогава щеше да бъде писано. Това ти е писано, това ти се случва. В дадения момент ти си взела едно решение. Да продадеш своя късмет. Лош или добър. Няма никакво значение. Да. Но си продала късмета за 6000 лева. А ти в живота късметливка ли Караш си? ме се чувствам виновна. Според мен трябва да се чувстваш виновна. Дали съм късметливка? Да. По-скоро не. Винаги всичко съм постигала сама. Никога не съм разчитала на късмет. И поради тази причина. Реши да натиснеш бутон. Да. И не вярваш, че си добър човек. Че Господ гледа за тебе и че ще ти помогне. Съм казвала, че не вярвам. Не. В себе си не вярваш. Защото само работа, само упорство и не може да има светлинка там далече в тунела. Да ми позволят малките удоволствия от живота. Сделка или не? Ти изигра своята игра. Ти продаде своя късмет за 6000 лева. Искам да ти кажа, че продаде една чисто нова кола. Роси. За мен тя не е радост. 6000 лева наистина са много пари. Но 15 000 лева са мечта. Чисто нова кола. Кара си я в Сандански, всички викат: ей, та кола е на сделка или не? Ей, та кола е на Роси. На Роси от Сандански. От Петрич. Ама в Сандански работиш. И в Сандански всички те виждат. А вие не пропускайте и днес черешката на тортата. Днес Крум Самов, Сашка Васева, Иван Лечев и Фънки ще гостуват в дома на Маги Желязкова. Ще бъде ли менюто типично манекенско? Тъжна спержа в голяма чиния. И каква изненада е подготвила Маги, с която мъжката част от компанията да изплакна от окото. Гледайте тази вечер черешката на тортата. Точно в 20 часа. А сега останете с календар и цялата програма на Нова телевизия. И помнете, ние много ви обичаме.
Не ми достигна смелост да играя до край. Казвам, че играта обича смелите, обаче понякога и смелите доста често губят и хич не ми стръгваш с стотинки. И затова реших да приема оферта. И съжалявам наистина. Наистина съжалявам, че не играх до край. Но така е било писано. Изпращате СМС-и. Аз изпратих един. Имах късмет и ме избраха. Късмет и на нас. Сделка или не е игра на нерви и късмет.